Oh yeah, oh yeah. Да развестеня пред седи нов велосипед. Ушко ни пастушко гледа и завижда на съседа. Колко важен е бързука, с колело ще ми се фука. Няма да даде и час, искам колело и аз. Мама сайка казва строго, непослушен си ми много. Пак усещам ушко мил, нещо си наумил. Наумил съм, то се знае и на мен ми се играе. Ох, от твоите игри ще си патиш, разбери. Ушко хитър се подсмива и в градинката се скрива. През маролята и лука скочи в двора на бързука. И през пътната врата с колелото излетя. Най-напред на тротуара бъсна костенурка стара и подгони две лисички с бебешките им колички. После по асфалта черен кара без ръце наперен, вляво вясно криволи покрай леките коли. Полицай надува свирка, но за ушко няма спирка. Гневно мига светофара, той е на червено кара. Изведнъж на две-три крачки, страшно схъцнали спирачки. Разхвърчаха се навред, части от велосипед. Фарлет извън, че подскача, где ли е коло е стача. От Сергия с шоколади, кумали са се обади. Само аз видях и чух, беше сив и друго ух. Вляво вдигнаха шофьорите, знаем за кого говорите. Срещаме се кой е той, ще му дръпнем хубав брой. Вината се стовари върху сивото магаре. Марко редна в този миг, от високо чу се вик. Не, вината беше моя, аз си заслужавам боя. Разневените шофьори вдигнаха очи нагоре. Изпротегнати ръце се застраха от сърце. Ушко фръкнал бе към ствола на край пътната пола. И висеше в късти клони с съдрани панталони. Смъкнаха което вижте на опърнато плътнище. Разпреперени кръчета с дълги крумали ушета. Ушко преденото плаха, чака се сега пердаха. Трака зъби и не шава, само че какво ли става. Никой още не посяга, ни с плесница, ни стояга. На оплашеното зайче бяха му простили майче. Марко без да се преструва с благодарност поцелува. От сега бъди послушен, казва слона добродушен. Просълзан отвръща ушко, аз от днес ще съм послушко. Oh yeah, oh yeah, oh, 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 oh yeah, ушко се ушко. Ушко се ушко. Oh yeah, oh yeah.